Здравейте, приятели! Аз съм Райс. Аз съм Алекс и вие сте с нашия BookTube канал Четат и двама. Днешното ни неделно видео ще е свързано с новата тема на Бобс за септември месец. Но първо... Искаме страшно много да ви благодарим на абсолютно всички вас, които се записахте за августовската. Може да очаквате доставките си между 15 и 20 число. Разбира се, ние ще направим видео, когато пуснем кутиите. Няма как да не ви съобщим, нали знаете? Абсолютно. Също искам да кажа благодаря още веднъж за всичкия фидбек, който получихме от вас. Старам се да изпълняваме всичко, което не ви е харесало, да го променим. Въобще да ви доставим едно истинско приятно читателско изживяване. Също искам да кажа, не забравяйте, че имаме опция вече за доставка в чужбина и опция подарък, така че ако желаете да се възползвате от нея, пишете ни налично, за да ви обясним как става хватката. Вече нямаме какво друго да ви кажем, освен че за септември също сме подготвили една страхотна кутия, чиято тема е... 3-4 Училищни трепети! Тук е важно да кажем, че този път ще се постараем да изпреварим още повече събитията и да ви представим едно заглавие, което ще е прясно. Много. Което, разбира се, ще е свързано с училищни любови, трепети, гимназиални, всякакви такива истории. Както и, разбира се, пълна кутия с всякакви свързани с училище и четене и любими наши училища артикули, така че... Записвайте се, можете да се запишете както обикновено от датата на днешното видео. Приемаме поръчки вече, като приключването на поръчките е... 5 септември, по принцип така ще бъде, така ще оставим, ще се стараем в тези срокове да приемаме и изпълняваме поръчки. Изпращането ще бъде отново между 15 и 20 число на месец. Ако имате някакви въпроси, ако имате някакви интересни предложения, ако смятате, че трябва да включим нещо интересно в кутиите, което сте видели некъде, което сте си купили или просто искате да си купите, смятате, че много ще се хареса на всички книголюбители в България. Отворени сме към предложения. Ако, разбира се, пък сте автор, който прави някакви невероятни интересни неща, не се колебайте да се свържете с нас, да видим дали можем да свършим нещо заедно, за да зарадваме голямата читателска общност на България. Благодарим ви много, че бяхте с нас. Надяваме се да се зарадвате от темата и от това, което сме ви подготвили. Лично ние страшно много се вълнуваме. Абсолютно. Както казахме, ако сте от чужбина или ако искате да направите подарък, опцията вече я има, тъй като много хора ни питаха за това, вече официално може. Така че, аз съм Райс. Аз съм Алекс и ви пожелаваме приятно четене. Чао! Чао!